за съжаление, и тук искам да изкажа съболезнование на близките и роднините на загиналите. Загубихме 3 човешки живота. От тук нататък предстои евакуация на всички в населеното място, поне за 24 часа, докато прогнозите за валежи не отминат. Това е наистина огромно количество вода, което се е изляло за кратко време. Доколкото знам, около 230 литра на квадратен метър, което в същия момент е довело до вълна в един момент, водна вълна от планината. Ненормално! Няма как да минеш. Колата оставихме там, идем от Варна, не можем да се приберем в Сети Влас. Какво да правим? Да плуваме ли? Първите 3 жени бяха целите в кал. Все едно бяха плували в кал. Голи, боси, повечето дойдоха без нищо, без документи, без нищо. Станихме ги в частни апартаменти. Имаше доброволци, които дадаха частните си жилища. Повечето хора са добре, има възрастни хора, които са трудно подвижни, но нашите момчета успяват да им помогнат, да ги изнесат. Ама са 4-5 етаж. Много хора не искат да напускат домовете си. Той добре, че тук 2 часа станахме и тръгнахме към пожарна. Те спяха. Куцето скимтеше, че го чух. Викам, чая да стана да видя какво става. Гледам наводнение. Откачи го, прибра го горе на тераста и цяла вечер от 3 до сутринта сме на тераста.